О, бай, точно свети. Светна. Ето, вижте го. Йее, първи влог. Мисля да отида днес в търговище. Паля колата, имам баба там, имам международен панаир. Много ми се хубава да си хвърля панаира. Искам да похапна малко захарни памуци, кебабчета, кьофтета, котенца. И мисля, разбира се, да взема едно приятелче, не защото толкова ми е много приятно с него, той ще видите, че е леко неприятен, а заради факта, че все пак татуването се споделя, момчето ще даде малко парички за бензин и така. И нека да палим големия български звяр. Само да демонстрирам, че съм се подготвил с пълен резервуар газ, защото съм стара сметка джия. Няма как да карам нещо, което да харчи 15-ка бензин. Предпочитам 12-ка газ. Е, че много добре, бе. Стопо. Нали? Няма гледаш път, ще гледаш. Малко, а, е така лекичко. Даре, малко към тебе. Че, значи така не е добре. А, бе, така е перфектно. Пич. Това е. Брат, ти ми даваш хиперакта идея. Направо си правя нова рубрика. Си ходя с някакви хора в колата. В куличката, брат. Има такова порно. Аз съм едно фейк такси. Точно така. Айде да палим кампанера. Сега е момента да ви представя господина до мен, драги зрители. Това е революционера в българския YouTube. Как да те представя? Бобсън от Фенландия. Ей, тук горе може само да лъжеш, яко. Ей, тук горе може да му видите канала. Много приятно момче, прави едни перфектни анализи на футболната действителност. Ще сложа колана, че да не ни направи един анализ в катаджиите. Преди 10 години много добре помням как се въртях в една въртележка и измежду въртенето така. На едно много, много напрято, разбираш. Закуска ли беше, обяд ли беше, какво беше, тръгна нагоре. Тръгна да връщаш дюнера. Обаче държа, врате. Държа, разбираш. Пари си давал, поне държиш. И вече след като катерушката, въртележката спря, много добре спомням как само открехвам вратичката и директно. Там ми е много силен спомен от търговишкия панаир. Какво мислиш да хапнеш на панаира, Бобсън? Никой не питайте какво ще ядете в Перник. Питайте в Перник, не се пита какво да ям. Защото там имат отговор. Отговора не е приятен. Напомни ми за епизода с плеймейтката с тези продължителни паузи. В разговора. Неловки поглеждане. Гледаш си, мислиш, че това е разбрали ме. Какво искаше да каже момчето? Айде, не тисни тая астра, бе! Дай! Дай! Бам! Точно прецедихме в търговище. Време е да покажа какво направи баба ми за ядене. Това трябва да се снима, бе, братон. Баба, какво сложи в баницата, бе? Да. Какво има в баницата, я кажи. Сирене. И какво друго? Много трудна рецепта. Това си. Това не цъкнали? Да. Неразливия пеняр, който не искам. Много ти е добре пеняр. Много е добре човече, не знам. Ингвиден български контент креатор тръгнал на панаир. В момента минаваме по почти безлюдния център, защото цяло търговище е на великия търговишки панаир. Брате, много ми е странно и смешно. Имайки прише последния път, като правих някакъв клип. Това беше от Йордания. И снимах много по-различни неща от захарни помощи и царевеца. А, тук си избирам мотор. Я виждам как се хвати като гъба. Аз те минах. Втори, брате. Осми. А, седми. Отиваме ли да повръщаме моето? Отиваме, бате. Ял съм баница. Много искам си харесам веднага. Жена, харесай си. Не жена, разбира се. Искам да си харесам точно люлка, на която се изповръщам. Не мога така спонтанно. Стига, бе. А, гледай. Има и Байтош. Ама Байтош не свети. Е, не може Байтош да не свети. Извинявайте, защо Байтош не свети? Никой няма право да ви спира. Който ви спира, значи той нещо не е разбрал от нови икономически подход. О, бай, точно свети. Светна. Ето, вижте го. Как така ще ви ограничават? И защо трябва да дойда аз, за да се реши този проблем? И как да не си го сложа в хола, братле? Светеш бай, точно. Не, моля. Има светеш Бойко. Ама между другото е доста интересно. Има светеш Путин, да.
Човек, аз това ще го подаря на някого, сериозно. А, ляво ли от дясно? Кой ти е по-хубия профил? Еднакво зле. Да. Скинем отзад. И сега ще видиш големия български контент креатор, какво ги прави. Браво, бе! Видя ли как си я пое? А? Обърнах ли, бе? Е, готов си за... Кво става, бе? За Ирак си готов. Аз съм контент креатор. Видях. Дори не целих това, ама поне. Браво. Между другото не е толкова трудно, като се прецелиш, като вложиш усилия. И като не пиеш бира, защото са напил, са нашлёкал. Все още не. Аре, аре, боксън! Ще се мятаме! Е, сега ги почваме, брат. Дай му! Сега ще направим опит на втория ден на панера, тъй като снощи не успяхме да се изповръщаме, защото не ядохме достатъчно. Сега ще капнем един захарен памук, след което директно отиваме на една атракция, която ще ни завърти на 360 много пъти. Играй на музиката малко. Ма тя чува ли си? Няма представа, ще слъш на монтажа. Едно памуче ще искам си взема. Той като на гата. А? О, тук играят на сериозно. Ще срещат 2 лева. Ваше. Ема тук ти е 3 цвята. Оттатък не е 3 цвята, човек. Тук е 3 цвята. 3 лева. Вау! На цвят полев. Няма как да стане тук. Заповядай. Я, чакай, дай. Няма, това е най-добрия памук. Това е най-добрия памук. Супер забавно и вкусно. Направо да си оближеш пръстите. Па между другото е много добър, бе, брат. Я, на кой има вкус? А? Дай виж, на кой има вкус? Захар, брат. Майка. Това е експеримент. Преса... Да побършиш памук. Няма, това съм. Може да става памука само. Трябва да виж на него. И направо ще опърни, знаете. Ами... Ай, мята е там някак. Зумни да видиш просто емоцията в лицето. Има ли емоция? Интересно, забавно, емоции, смях. Интересно, забавно, емоции, смях. Това е тренировките и смях. Трябва да си чарвам експеримент, може да се отдрайпам. Аз донава тук горе, може. В началото бях така. И после, разбира се, започнах да пищя като ощипана девойка. А не, брат, това в никакъв случай не е гадно да гледаш как летиш с лицето към земята. Не. Ето тук си мислех, че умирам. А тук си мислех, че вече съм умрял. О, мамата ме, брат! Мале, в един момент направо умира Хан. Виж ми лицето, брато! Все едно съм пушил цял ден. Да не си ходил София, лед!
Хоя съм и в Дисленд, ти ми такова малата. Тук е най-големия панер, брат. Направо ми хвърли панера. Аз с панера в Търговище бях до тук. Ще мога ли да ходя? Не знам. Как е ступането? Не, как? Чувствам се в момента като захарния си памук. Е, тези ти са тъжно. Смазан съм, брато. Смазан съм, разбирай. Брат, не знам какъв беше клипа, ма беше смазващо, разбираш ли? Това беше добър, бе, нали аз снимам. Как беше? Бряках ли много? Бряках сигурно. Събрал около 30 човека, около 9, така че. Как да да викам човек в един момент направо, знаеш как натискаше? Нямам връзка. Вече виждах как ми се разбивам в земята. Толкова сманяци, моят труд беше както винаги за вашия кеф. Толкова за сега. Вижте и една заря от панаира. Така между другото.